Здравейте! Днес, 6 януари 2025 година, е един прекрасен магичен ден. Богоявление и Йорданов ден. Днес е денят според българско поверие, в който небесата се отварят. Небесните врати се отварят. За мен това не е поверие, за мен това е всъщност още една възможност, за да отправя моите мечти, моите цели и моите искрени, дълбоки молитви и да ги изпратя нагоре, за да може да задвижа процеси в моя живот, благодарение на които да сбъдна тези мечти и тези цели. Препоръчвам ви го и вие да го направите днес, да отпратите своите мечти, да отпратите своите най-съкровени желания, защото, повярвайте ми, от личен опит ви казвам, че наистина тези божествени, ако мога така да ги нарека, врати, те наистина се отварят. И просто енергията, от която можете да се възползвате, е по-силна, така че действайте и ще се радвам след време да споделите дали това, което сте отправили нагоре, всъщност ви се е случило.